Продължавам с насърчението си към вас относно изпитанията в живота ни. Изпитанията са нещо, което Бог е обещал. Ако си спомняте тази история, която Исус каза, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи като разумен човек, който е построил къщата си на канара, и придойдоха реките, духнаха ветровете и дъжда дойде и се устремиха върху тая къща, но тя устоя, защото беше построена на канара. И после той каза, всеки, който чуе тия мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на човек, който е построил къщата си на пясъка. И придойдоха същите проблеми, същите реки, същите ветрове, същите дъждове върху тази къща и я събориха и падането й беше голямо. Някои казват, защо след като станах вярващ имам изпитания в живота си? Бог никъде не ни е казал, че няма да има бури изпитания в живота ни. Той каза, че те ще дойдат. Въпросът е, че изпитанията за вярващия са комплимент за тях и те само ни опитват и само доказват, че ние може да устоим чрез нашата вяра и нашата вяра ни прави победоносни във всяка ситуация. Когато ти си купуваш скъпа кола, ти искаш да знаеш колко пъти тя е тествана и на какви трудности тя е издържала при своето тестване. Така че стойността на един автомобил, стойността на един компютър или на нещо, което си купуваш, е според тестовете и издръжливостта, която тая вещ има във време на изпитание, докато са изпитвали в този пробен период, преди да почнат да я продават. Бог иска да ни направи качествени, така че когато ни вкара на бойното поле, там, където трябва да говорим за Него, там, където трябва да живеем за Него, в този свят, ние да живеем качествен живот. Така че апостол Яков ни насърчава как да преминаваме изпитанията победоносно. Първа глава на апостол Яков, 2 стих казва, считайте го за пълна радост, братя мои, когато изпаднете в разни изпитания, като знаете, че изпитването на вашата вяра е това, което Бог проверява във време на изпитанията, колко работи вашата вяра. Изпитването на вашата вяра на твоята вяра произвежда твърдост. Или в един друг период се казва произвежда търпение. А твърдостта или търпението нека да извършат делото си съвършено, за да бъдете съвършени и цели без никакъв недостатък или без да ви липсва нищо в един друг превод. Днеска Бог буквално ми показва нещо, докато служих в затвора, имам богослужение всяка сряда, сутринта след обяд ходя. И докато служах на тия хора, споделяйки им същите истини за изпитанията, Бог ми показа, че ние влизаме много пъти в изпитанията с малко вяра. Да речем, ако ти трябва вяра, която да отговори на това проблем и тя е, да речем, 2 кг, измислям си, но просто като тежест, да е 2 кг, и ти влизаш в трудността с 200 грама вяра и всичко останало е примеси от съмнение, неверие, други вярвания, твоята вяра, докато не изпълни пълния си потенциал, докато не стане 100% всичко, което е в твоето сърце, да е само вяра за успех, само вяра за победа според Божият начин, който Той е предвидил за тебе в твоята ситуация, няма да има плод в живота ти. Няма да имаш отговор, въпреки че си започнал и вярваш вече в твоята ситуация. В Евреи се казва 12 глава 2 стих, че Исус Христос е начинателя и усъвършителя на нашата вяра. В други период се казва начинателят и завършителят. Когато нещо е завършено, то вече дава резултат. Когато ти построиш една къща, ти влизаш и почваш да живееш в нея. Когато вярата ни е завършена, тя стига до резултат. Така че вярата, която не е завършена, ни носи резултат. Ако ти имаш едно посадено дърво в градината си, и то е малко дръвче, малко вошка, ти не очакваш веднага от него резултати. Ти знаеш, че му трябва време и ти трябва да се грижиш за това дърво, да го поливаш, да го наторяваш, да го пазиш от паразити, да го пръскаш, да го подрязваш. И когато дойде времето, след 5, 6, 10 години, ти започваш да береш плодове от това дърво. И ти се радваш, че си бил търпелив към него и си му позволил то да израсне в вяра, ако мога така да кажа, да достигне до плод. Така че нашата вяра, особено във време на трудности, има период на израстване. Ако ти постоянно живееш в вяра и в упование Бога, няма нужда да израстваш във време на изпитания, но винаги нашата вяра преживява растеж, понеже всяка трудност и всяко изпитание, през което преминаваш, всеки път е все по-голямо и все по-голямо и все по-невъзможно според нашите очи да бъде преодоляно. Така че ако изпитанията не растат в живота, Бог очаква нашата вяра да расте и с предната си вяра от предното изпитание не е достатъчна, за да преминеш следващото изпитание. Трябва да пораснеш още малко. Трябва да пораснеш още малко в вяра. Така че аз ви насърчавам, когато сте в трудност и в изпитание, прочетете си стиховете относно изпитанията в Новия Завет. Едно от нещата, които аз вече ви прочетох, се казва: считайте го за пълна радост, когато преминавате през разни изпитания. Като знаете, че това ще произведе във вас търпение, твърдост и накрая няма да ви липсва нищо и всичко ще бъде наред с живота ви.
Но ако ти не гледаш назад изпитанието, това, което ще се случи, като вземеш изпита, ти ще минеш, може би, но може и да не успееш да минеш изпитанието, защото постоянно ще се фокусираш върху това как се чувстваш в момента, какви са обстоятелствата и е вероятно да започнеш да потъваш, както апостол Петър започна да потъва, махайки си погледа от Исус и слагайки го върху вятъра и в бурята. Така че ако започнеш да мешаш вярата с съмнение и неверие, тая вяра се разрежда и силата й започва да отслабва. Бог иска да измести от нас всяко съмнение и неверие, всяко колебание. Апостол Яков казва малко по-надолу, ако искаш и се колебаеш, няма да получиш нищо. Колебливият човек, който постоянно си мени мнението, като вълните, които се удрят в скалите, той няма да получи нищо от Бога. Така че отмахни всяко колебание от сърцето си. Отмахни всяко, ама то няма да стане, ама то как ще стане. Отмахни го. Намери достатъчно основание. Чети Словото, укрепявай вярата си за това, че всичко е възможно за тебе, който вярваш в Бога. Ти си Божия наследник. Ти си Божие притежание. Бог е той, който притежава твоя живот. Според книгата Евреи 3 глава се казва в първите стихове, че ти си Негов дом. Исус е настойник на твоя живот, ако удържиш твърдо и до край първоначалната си увереност. Така че аз завършвам с тези стихове. Бъди твърд в своята изповед и в тая първоначална увереност, че Исус е твоя Спасител. Исус е твоя Господ. Той е господар над всяка област от живота ти. Той е господар над живота ти, когато ти си в изпитание. Той има отговорността като негово наследство, той да се погрижи за своето наследство и той да направи най-доброто за тебе, без значение обстоятелствата. Така че бъди насърчен, позволи на своята вяра да порасне, докато даде плод в твоя живот и не спирай, докато вярата ти не стигне до плод, без значение в какво си започнал да вярваш. Насърчавам те за тия неща. Бъди успешен чрез вярата си в Бога.